Здравейте, приятели! Имали ли сте някога ученическа любов в живота си, защото аз съм имал едно красиво момиче, в което бях влюбен от 9 до 12 клас. Това са цели 4 години. Казваше се Виктория, но всички казваха Вики. Тя беше толкова красива. Но най-важното нещо е, когато се влюбиш. Това е едно такова чувство, което не можеш да го опишеш с думи. Това не е хубавото чувство на света. Да се влюбиш, но да не можеш да го кажеш на момичето, което не е точно до теб, но сте в един клас и не можеш да й го кажеш, защото се срамуваш. И така и тя и не разбира самата, че ти самият си влюбен в нея. Тоест, аз съм момчето, което бях влюбен в това момиче на име Викторино и казваха Вики от 9 до 12 клас. Бях ужасно влюбен в нея, но аз глупакът не го казах. Казах на една моя бивша съученичка на име Атина, която вече е на 35 години и има годеник. Но такъв е живота, приятели. Това е.